Здравейте, географи! Веднага след тайфуна Калмаеги, който връхлетя Филипините преди дни, сега приближава дори още по-силен тайфун – Фунг Лонг. Има голяма вероятност той да се превърне в супер тайфун, като може да достигне ветрове от 240 км в час. Гледайте видеото до край, за да научите повече за този невиждан ураган. Докато Филипините все още оценяват щетите от тайфуна Калмаеги, а Виетнам се готви да го посрещне, към Филипините се насочва нов тайфун – Фунг Лонг. Метеоролозите прогнозират, че Калмаеги ще достигне сушата в централен Виетнам тази вечер с много силен интензитет, обхващайки широка зона на въздействие. Порывите на вятъра могат да достигнат 200 км в час, а валежите над 600 литра на квадратен метър в някои райони. И сега за новата буря, географи. Тропическата депресия в източно Филипинско море се засили в тропическа буря в 2 часа сутринта в четвъртък, 6 ноември, и получи международното име Фунг Лонг, което означава Феникс. То е име дадено от Хонг Конг. Филипинската администрация за атмосферни, геофизически и астрономически услуги ПАГАСА очаква Фунг Лонг бързо да се засили в силна тропическа буря в рамките на 24 часа, тайфун в петък и супер тайфун в събота, 8 ноември. Очаква се да навлезе в пар като тайфун късно в петък вечерта или рано в събота и ще получи местното име Ован. ПАГАСА твърди, че макар все още да има голяма несигурност в прогнозата, изглежда има нарастващ шанс за достигане на сушата в Северен Лусон или Централен Лусон в понеделник, 10 ноември. Ще бъдат издадени предупреждения в източната част на Лусон и части от остров Самар още в петък вечерта. ПАГАСА също може да публикува предупреждения за щурмови вълни още в събота. От неделя нататък морските условия ще бъдат опасни за всички плавателни съдове в по-голямата част от Лусон и източното крайбрежие на Висаите, като вълните ще достигнат дори много високи нива – 10-15 метра. А какво е супер тайфун? Терминът супер тайфун се използва за най-интензивните тайфуни. Според енциклопедия Британика, тайфун с постоянна скорост на приземния вятър от приблизително 240 км в час или по-голяма се квалифицира като супер тайфун. Различните агенции обаче използват различни прагове. Например, ПАГАСА определя супер тайфун с максимална скорост на ветровете над 185 км в час. Това, което го прави супер, е не само скоростта на ветровете, но и мащаба на бурните вълни, валежите и разрушителната сила, които го съпътстват. И каква ще е потенциалната сила и заплаха на Фунг Лонг? Очаква се той да достигне пориви на вятъра между 200 и 240 км в час, щурмова вълна от 4-5 метра, валежи от над 500 литра на квадратен метър. Какви ще са последиците? Най-засегнати ще са източните крайбрежия на Лусон и Самар и северните части на Висаяс, особено по-ниските части. Там щурмовата вълна ще нанесе огромни щети, ще има наводнения. В по-високите части на пътя на тайфуна ще се образуват свлачища, внезапни наводнения. Предвид множеството нестабилни постройки на Филипините, това ще има масов разрушителен ефект в засегнатите райони. Най-опасното е, че този път тайфуна ще мине през най-гъсто населените части на Филипините, където живеят над 70 милиона души. Заплахата за местното население наистина е реална. Вероятният път на супер тайфуна, след като премине Филипините, ще бъде към южното крайбрежие на Китай и северното крайбрежие на Виетнам. География. Фунг Лонг вероятно ще бъде една от най-силните бури за 2025 година в Югоизточна Азия. Следете редовно апдейтите в прогнозата за времето, особено ако живеете или пътувате в този регион. Между 7 и 12 ноември Фунг Лонг ще наруши въздушния трафик значително. Ще има забавени, пренасочени или отменени полети. Ако ви е харесало видеото, не забравяйте да се абонирате. Чао и до следващия път!